зарежа. Треба ние да го пущаш на равно, тогава какво правим? Добре, дай да го съборим на една страна, да свалим кранчето. Аз го сваля го. Какво? Нищо го няма на кранчето. Знаеш къде? Долу в той. Явно отдолу има в той. Има една цетка, бе. А? Има една цетка на той. На кое? Отдолу, дето на В штуцер. карбуратора трябва да се свали. На самия штуцер, бе. Ето. Оу. Той вари, бе. Ето още се. Ево где е Ристо. Малък проблем има с мотора. Обаче ние ще го отстраним. Проблем. Ще го дърпам. Аз после се зал, няма проблем. Два ката се зал. Няма го оставя да го издътне. Да. Тук без пари. Сега тук има, Риско се води механик. Казва се Бачоро. В форумите сигурно. Той ще развива там това. Не, оня път го развивахме, бе. Ето го развия какво става. Филю, бе. Ето проблема, сега се отстрани. Бе, говори, не е малко. Кой е чужбика, бе? Его Байганю. Ето го. Какво направя? Западна. Сега да видим на Риско мотора да го отстраним. Той май ще го качвам да тежето. То 2 години не е имало бензин в този резервуар и ние чистим. То такова, ние чистим, то такова. 2 години не е имало бензин в резервуара. То такова. Оставя, аз я му оставям, ама се той взема и от него налия слинсонката. От слинсонката прехвърля в него. Ристо, тия машини... Целият карбуратор ли, бе? А чуко няма сега да го бутаме, да го дърпаме, за да не маваме. Ама те ли пуска пак? Колко се голяма? Че е голяма, но не е 13. Това е 13, това другия е 13 точно. Не, бе, 12, бе. Да търся ли? Може развалим кадър. Ама ти го спирай той нещо, защото дълъг клип не става да се пуска. Спирай го пак. Що да не става? Това ти нямаш ли